Окей, сега трябва да пуснем един репортаж, продължение на разследване на Марин Николов, което ви показахме миналата седмица. Той е за Величко Адамов, много популярен вече герой, ректор на Свищовския университет. Миналата седмица ви показахме за неговите контакти с Красьо Черния. Също така за една обществена поръчка за ремонт на общежитие на стойност над 7 милиона лева. По тази тема и по този казус се произнесе и министъра на образованието Сергей Игнатов, който казва така: крайно време е прокуратурата да се задейства по сигналите за корупция срещу ректора на Свищовската академия, доцент Величко Адамов. Вижте повече в материала на Марин Николов. В разследване ви показахме как ректор Адамов и ръководството на Свищовската академия са възложили с обществена поръчка на фирми на Красьо Черния да ремонтира общежития на университета. Показахме ви участници в ремонта, според които свършената работа е над 300% по-евтина от взетите за това над 7 милиона лева. Показахме ви още как ректор Адамов отрича очевидни факти. Например, че доклад на Сметната палата определя процедурата по избор на тези фирми като незаконна. Показахме ви още как ректор Адамов, който е почетен професор, е подписал стотици дипломи на завършили студенти с титлата професор, което според Министерството на образованието и науката е незаконосъобразно. Какво ни отговори доцент Адамов? Почетен професор ли сте подписали или като професор? Това съм имал в предвид. Но... Това сте имали предвид. А има ли разлика между почетен професор и професор? Каква е тя? Едното е звание, другото е длъжност. Друга разлика има ли процедурите, по които трябва да бъдат избрани и провъзгласени хората за професор? За друго, освен за почетен професор. Пишете професор. Значи, един професор би разбрал, че това вие сте ваш колега. Затова идва недоразумението. Има изказване на министъра на образованието, че става въпрос за нарушение. Къде го е казал? Казал го е. Имаме документ и ние ще го покажем. Министър Сергей Игнатов обаче потвърди не само документа, който показахме още в предаването, но и че лично е разговарял с ректора за дипломите още миналата година и това очевидно не е дало ефект. Какво беше неговото мнение след вашия разговор? Той реагира съвсем нормално и каза, че сега февруари или март ще пусне конкурс. Той се съгласи с това. А по отношение на дипломите? По отношение на дипломите. Не обсъждахме този въпрос и той се съгласи, че трябва просто да се преподпишат. В края на предишната или в началото на тази година той специално дойде на разговор точно по тази тема, защото явно беше получил вече и копия от писмото до Комисията по образование. Интересното е, че в това предаване то беше на 6-ти интервюто с него и той така се държеше все едно, че такъв разговор не е имал и че няма проблеми, и че всичко е наред. Разговорът не е документиран, нямаме запис на разговора и тук нямаме такъв модел, всеки, който влиза да го записваме. Добре, какви са ви механизмите да търсите отговорност? Че единствените механизми за въздействие са това, което е Сметната палата, което прави като проверки, одитите, които нашето министерство може да организира. И в деня, в който ме избра Народното събрание, аз дойдох тук и взех няколко огромни папки с цялата тази натрупана информация, което е и вашето разследване всъщност по тези теми, и ги занесох на главния прокурор. Така или иначе, ние нямаме някакъв резултат, който да е с обвинителен акт. Това с административна санкция не може ли да последва от този доклад, примерно от страна на министерство? Не може. Единственото, което е, че тези предписания, те отиват съответно и в прокуратурата. Казано просто, топката е в прокуратурата. Топката е в прокуратурата, но не само. Топката е и в ръцете на самия ректор и на академичния съвет. Те подписват сега едни декларации срещу медии, срещу... Това поведение... Това поведение не е цивилизовано, според мен. Какво да имат декларации? Медиите са да имат едно основно задължение да информират. Дори вие правейки разследвания, вие не можете да стигнете до резултата на един специализиран разследващ орган. Обаче вие информирате. След като ви информирате и сте отишли там, има някакъв проблем. Сергей Игнатов участва в изготвянето на законови промени, които да позволят по-сериозна намеса и санкции на държавата при сигнали за нередности в университети и академии. Както вече стана ясно, прокуратурата води разследване над 2 години по случая с обществената поръчка за ремонт на свищовски общежития и фирмите изпълнители, близки до Красьо Черния. Ще послушаме призива на министъра и през следващите дни ще попитаме държавното обвинение защо се бави по случая Адамов и какво се случва.